Какво казваш на кака? Добро утро, не? Тя вече разбира, мама. Как те гледа? Защо се караш? Защо се караш? Защо? Кажи, защо се караш на кака? Защо? Тя те обича като. Казва ти добро утро. Ето сега се казва. Чакай малко. Мамка малка. Чакай малко. Сега се казва нещо. Ще кажеш ли нещо?